Здравейте, приятели! Най-после се прибрах в България. Имам време да си сглобя влога за южнокорейската храна, но тъй като съм снимала страшно много неща, смятам да го разделя на две части. Първата част, а именно тази, която ще гледате сега, е храната, която пробвах в някои корейски ресторанти. А в следващото видео, което смятам да кача, ще поговоря и ще ви покажа всъщност каква храна ядохме на корейските стрит маркети или базари, на които се предлагат най-различни видове морски продукти и странности, тъй че очаквайте и следващия влог, в който даже ям и боболечки. Значи, корейската храна на първо време е много люта, тъй че когато си поръчвате храна там, казвайте, че искате да е по-малко люто или съответно изобщо да няма люто. Също така има много морски продукти. Ако не сте големи фенове на морските продукти, шанса да умрете от глад е доста голям. И не на последно място, много ориз и нудли. Ориз и нудли за закуска, ориз и нудли за обяд. И ако все още сте гладни, не се притеснявайте, защото пак ще ядете ориз и нудли, даже и за вечеря. Ето и какво успях да заснема по време на престоя си в Корея и какво успяхме да опитаме в местните ресторанчета. Корейците са страшно известни със своето барбекю и решихме да дойдем на корейско барбекю, където всъщност си приготвяш месото сам. Ето може да видите, че сарата има печка с въглища, разни такива мазнинки от страни, в които топкаш месото преди да го сложиш. Малко ще ни донесат изкара и естествено ни посрещат с много side dishes, нали, такива странични мезенца, преди да си поръчаме месото, като тук ядат повече свинско месце, тъй че смятаме и ние това да хапнем. Ето, в момента ни показват общо как трябва да си го приготвим. Сега дадоха ни различна скара за говеждото месце, което поръчахме, и ще ни донесат малко друга за свинското. Ето, сега малко да се заиграем с месцето. Охо, приятели! Мисля, че това е едно от най-добрите места, които сме посещавали, които съм посещавал по време на своя престой тук. Мега про! Някакъв корейски ресторант сме и поръчахме нещо, което нямаме абсолютно никаква идея какво представлява, тъй че го очакваме да дойде и ни сервираха преди основното малко такива предястия, като ето това е кимчи, а именно ферментирало зеле с разни люти подправки, има ряпа и това е рибен кейк заедно с разни зеленчуци и люти чушки с сосче. Да видим основното. Хората, това е нереално, че искам да ми видите ръката. То тази порция. И даже продължава да виждат някакви неща. И няма никой да... Касами да! Не знам как ще сте това нещо, нямам никакви идея. Искам се да ви кажа какво сме поръчали, но искрено нямам никакви представа, но изглежда доста вкусно. Приятели, в момента се намираме в любимото ми място тук в Бусан, където искам да ви разкажа малко за кимбапа, а именно нещо, което доста напомни и прилича на суши, но главната разлика е, че вътре продуктите, по-голямата част от тях са готвени. Този, който сега има наличен, този, който си поръчахме, е с, виждате, яйчице, има също ряпа, която знаете, че аз много не обичам, тъй че я махам. Има руце от рак, също така рибатон и има и малко месце. Тъй че това е готвено, пълнежа е готвен и това е голямата разлика между сушито, което се прави с сурова риба. Аз съм безкрайно влюбена в кимбапа и е моето любимо нещо за хапване тук в Южна Корея. А до него виждате тапоки. Тапоки се прави с, виждате, доматен сос, малко е люто, има целина, праз, а това е рибен кейк. Или поне те така му викат. Това е нещо като... Наистина, малко е странно да се опише, прави се от риба, но е доста вкусно и някакво местно тяхно сиренце, което също се поднася към тапокито. Аз лично
обичам кимбапа да го топя или в сой сос, или в соса от тапоки. И можете и да си го правите вкъщи, не е толкова невъзможно, но е безкрайно вкусно и аз лично го харесвам 100 пъти повече от суши. Тъй че да хапваме. Решихме да седнем в едно от ресторанчетата в Джагалче Fish Market и както винаги ни посрещат с страшно много типични техни мезета. Може да видите кимчи, което нали представлява кисело зеле с разни люти подправки. Има също ряпа, разни водорасли, соеви кълнове. Какво любопитно е копривата с люти подправки, малки дребни рибки, люти чушки и отново различни видове. Киснали, щях да кажа, защо я видяме, но ни киснали зеленчуци в доматен сос. Кисли малко, очакваме да дойде и рибката. Изключително любопитно е, че сме седнали на земята, което е много типично за корейците. И рибката ни дойде, тъй че колкото и да искам да ви разкажа повече защо корейците седят на земята, ще го оставя за някой друг блок. Сега ще натиснем ето тези рибки. Аз лично много обичам кимчи, може би защото е доста близко до нашата туршия. Лично не обичам доста ряпата. Не съм пробвала ето тези водорасли. Сега ще ги пробвам. Да, приятни са, харесват ми. И соевите кълнове. Ето вече са много, много яки. Нека да пробваме и рибата. Вид бяла, морска риба. Няма абсолютно никаква идея как се казва на български. Пържена е, не толкова, не ги правят толкова много на грил. Тъй че не са с лимон, предимно с соев сос ги поднасят. Боже, ще се превера поне 10 кг от гора тази. Южна Корея. This is like a lot of steam there. So, like... I think that most Korean people that are watching us right now just think that we look like retarded. It's good. It's good. I like that one. Yeah, and have one of those. Oh no! Корите седят на ето това място тук. И сега ще пробвам някаква яйчена супа. Тук сигурно е ужасно. По-хубави неща съм яла. Тук общо взето се сервира ето тази ряпа. Вече. Ужасно. Не. Ето и някакви други вкусоти и странни неща, които ядохме, но не успях да говоря на място, тъй като все пак не беше идеята да спамя всички хора около мен за това, че правя влог. Или поне се мъча да направя такъв. Еми хора, колкото толкова. Повече съм по яденето, по-малко съм по снимането. Очаквайте следващия влог, в който вече, както споменах 300 пъти, ще гледаме стрит фуд, както яде боболечки, гади се, става и лошо, смее се и ще видите какво всъщност представляват морски
И така. Тъй, че ако ви е харесало, радвам се, може да ме последвате в Инстаграм и в Фейсбук. Ако не ви е харесало, съжалявам, че ви загубих 10 минути от живота. Поздрави и чао!